приятели, днес ще ви направя една виртуална разходка в библиотеката на Народно читалище Съгласие, град Плевен. Заповядайте! Тарам! Добре дошли в библиотеката на Народно читалище Съгласие. А от тук е детският отдел към библиотеката. Заповядайте е тук. Детският отдел се намира тук. И е пълен с много интересни книжки, предназначени за деца. А знаете ли, мили мой, как са подредени книжките в детският отдел? На първо име, в буквичката на първото име на автора, или на неговата фамилия? Верният отговор тук е на фамилията на автора. Така са подредени всички книги във всяка една библиотека в страната ни. Мили мои деца, както вече всички знаете, ще се виждаме онлайн на нашата Facebook страница на Народно читалище Съгласие. Ще чета приказки, ще поздравявам специално деца от нас. Приказката, която следва, а тя е от братя Грим. Също така ще е и специално за всички ученици от 1 до 4 клас към основно училище Йордан Йовков, град Плевен. Започвам. Приказката се казва Сламката, Въгленът и Бобчето. Имало в едно село една бедна стара жена, която събрала веднъж пълна паница боб и мислила да го свари. Стъкнала огън на огнището си, за да се разгори по-силно, подпалила го с шепа сламка. Като сипвала боба в гърнето, незабелязано на земята, паднало едно бобче, което се търкулнало до една тръпче слама. Скоро пред тях скокнал от огнището и един жив въглен. Тогава сламката заговорила и рекла: «Приятели, как попаднахте тук?» Въгленът отговорил: «Аз успях за късмет да избягам от огъня и ако не бях се измъкнал на време, смъртта ми щеше да бъде сигурна. Щях да съм станал на пепел.» Бобчето рекло: «И аз се отървах със здрава кожа, а то ако старицата ме бе турила в гарнето, щях да бъда безмилостно сварено на каша, както другите мои другари. Дали не ни е урисана една по-добра съдба?» рекла сламката. «Всичките ми сестрици старицата стори на дим и пламък, 60 сграбчи наведнъж и ги погуби. По една щастлива случайност аз се изплъзнах измежду пръстите й.» «Но какво да правим сега?» попитал въгленът. «Аз смятам», отговорило бобче, «тъй като всички по чудо сме се отървали от смъртта, да станем добри другари и за да не ни постигне пак някоя злополука тук, да тръгнем дружно и да отидем в някоя чужда страна.» Предложението се подравило и на другарите. Потеглили заедно на път. Скоро стигнали до един поток и тъй като там няма ни мост, ни брод, взели да се чудят как да го преминат. А сламката намислила средство и рекла: «Аз ще легна напреки над потока и вие ще можете да минете по мене като мост.» И тъй сламката се престорила от единия бряг до другия, а въгленът, който се бил горещ по сърце, защапал смело по новия мост. Ала като стигнал до средата и чул как шуми водата под него, станало му страшно. Спрял се и не смеял да продължи по-нататък. Тогава сламката се запалила, пречупила се на две парчета и паднала в поток. Въгленът се търкулнал след нея, свърнал във водата и предал Богу дух. Бобчето, което било останало от предпазливост на брега, видяло случката и го надуло на смях. Той прихнал да се смее и не можело да престане, докато накрая се пукнал от смях. Сега е неговата била свършена. Ако за добра чест до потока не бил спрял да почине един шивач, който бил тръгнал да скита,
Шивачът имал милостиво сърце, те извадил игла и конец и зашил бобчето. Бобчето му благодарил и от все сърце, ала тъй като той си послужил с черен конец, всички бобчета имат от тогава по един черен шеф. Та беше приказката за днес, мили деца. Чао, днес за сега!